снима. Добре, здравейте, казвам се Светослав Стоянов от CrossFit Варна. Ще записвам втората квалификация за BFFA. Категорията? Advanced. 2 метра и щангата. Пет и тук е десятка. Вижда ли се? Се вижда. Да. Тук също. 10 и 5. Тъмно малко, нещо. Събери. Рулетата събери. Трябва да почнеш зад линията. Да. Напускам ли? 10. 5. 3. Старт. Хвърляй. Хвърляй отгоре на последната светло. Прескачаш и заставаш лице. Давай. 4 броя трябва. Хвърляй отгоре. Едно. 4. Стоп. Три. Още. Дай, ако ще е така на сингъри, давай. Нямаш време да чакаш. 5. 2. 4. Седно. Прескачаш. Стоп, щанга. Дай, 6 връщане, дай, по 2, дай. Право светляк. 3. Давай, почвай, давай. 2,15. 4. 5, още едно има. Давай! 6, хвърляй. Давай бързата, давай. Мобилната време. Две. 4. 5. Последно прескачаш щангата, давай. 6, край, щанга, давай. Давай, 7 броя, давай. Аре светляк. 3 минути точно. 3. Дай, няма време за пауза, давай. Чуеш после, давай. То свърши. 4. Давай, взимай! Трябва да хвърляй всеки път. 5. Давай да се долу. Дай. 6 по-бързо долу. Давай, взимай я. Няма да чакаш. 7, бърката. Почвай. Давай, че няма време. Газ! 2. Ставай. Давай, Светло!
5. 6, още едно. 4 минути. Прескачай, взимай щангата с лице. 4 минути. Насам, давай, почвай, давай. Няма време, човече, айде. Взимай, последни 50 секунди имаш, давай. Няма 45 даже, айде. 2. Айде, натискай! Давай, още, давай! 4, давай, няма спирам, давай! Няма време. Давай, газ! Давай, взимай! Светляк, нямаш време. Още има, давай! Ласкай! Още 2 искам. Давай, една бройка, давай, набре! Завършай, веднага! Край. 7 бройки, бро. Един много репо дам. Това е щанга, се вижда, че е 50. Спирам записа.